Днес ви представяме кандидата за кмет на град Търговище, господин Радослав Бойчев. Той ще отговори на въпросите, които вие зададохте в социалните мрежи. Здравейте, добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. Искам да изкажа моите комплименти за студиото, което имате. Искрено се надявам и в Търговище да има такова. Много благодарим, дано, пожелаваме ви го. Благодаря ви. Стартираме с няколко встъпителни въпроси. Представете себе си с няколко думи. Радослав Бойчев, на 42 години, щастливо женен, имам 2 дъщери, едната в тинейджърска възраст, другата е по-малка. Живея в град Търговище. В момента съм ръководител на кадри в голям местен бизнес в нашата област. Занимавам се основно с кадрите, подпомагам ги в решенията им и отговорностите, които трябва да носят. Защо се кандидатирахте за кмет на Търговище? Като жител на град Търговище и родител на 2 деца, не мога да се съглася с начина, по който се развива нашата община. Моето лично мнение е, че тя се развива в нисходяща градация, като има потенциал да може за много повече. Безпрецедентното обединение, което постигнахме на територията на нашата община, беше продиктувано от факта, че партиите започнаха да се говорят, което е ясен знак. И ясен знак за оценката, която дават към мене. Зад мене седят 5 политически формации, които решиха да ми издигнат за независим кандидат за кмет, за което им благодаря. С какво бихте променили Търговище? Тук по-скоро бих искал да говоря за начина на управлението на нашата община. Искам да променя мисленето, да бъде стратегическо, да не бъде мандатно. Тоест да предвиждаме за следващите 4 години какво ще направим, тъй като проектите, които са заложени в моята платформа, може би със сигурност надхвърлят поне 2 управленски мандата. В тази община трябва да бъде приложен характер. Тоест да бъдат взети отговорни решения, обосновани и да се носи отговорност за това. Другата основен дефицит, който липсва, е липсата на екипност. Много европроекти бяха пропуснати, много средства бяха изтървани, не бяха инвестирани в нашата община, за да може тя да изглежда достойно, да могат много проекти да бъдат одобрени и облика на нашата община ще да бъде съвсем различен. Кметът на нашата община трябва да бъде открита личност. Той трябва да има реален приемен ден. Поне 4 дена, всяка седмица по един. И като говорим за кмет, той трябва да бъде кмет както на града, така и на малките населени места. Защото от срещите ми, които провеждам в настоящата кампания, и преди това имам наблюдение, настоящия кмет не го познават от преди 4 години. За мен е нещо, което е недопустимо. Моята работа към момента е точно в създаването на екипи. Аз имам нужния административен опит да го направя това. Вярвам в потенциала на хората. Просто трябва да им се даде възможност. Кои според вас са най-належащите проблеми в града и как бихте ги разрешили? Най-належащите проблеми в града с оглед и на настъпващия зимен сезон, в случай, че говорим, аз ще бъда кмет на тази община, е подходящо дали е осигурено необходимото зимно поддържане на общината, в това число почистени дерета, графици за хемодиализа. Другото нещо, което искам да се запозная част по-скоро е финансовото състояние на общината, тъй като искам да знам какво заварвам. Административните услуги са много важно нещо. Основен приоритет в програмата си е повишаване на качеството на административната услуга. Тоест, едни приветливи хора, като администрация, да решават реалните проблеми на гражданите, жителите на нашата община, да ги посрещат, да им съдействат, а не да се получава този феномен, че жител отива с един проблем и се върши с 3. Много важно нещо е, тъй като
обезлюдяването на малките населени места, много самотни живущи хора има там. Считам да проведа и смятам среща с директора на областната дирекция на МВР, точно как се осигуряват малките населени места. Тъй като самотни живущи са обект на посегателства, което е недопустимо. Това са нашите родители. А сега нека да преминем към въпросите, зададени от гражданите на Търговище в социалните мрежи. Петя Лазарова ви пита: условията по селата в общината са в окаяно състояние. Ще отпускате ли пари на кметовете по селата, за да започнат да ги асфалтират и да се подобрят условията за живот и в малките населени места? Насякъде заявявам, че аз ще работя с всеки кмет на кметство, който е избран. Независимо от политическата партия, която го е предложила, дали било той ще е независим кандидат. Там хората са си избрали този човек. Гласували са му доверие и той ще си грижи за тяхното благоденствие. От моя страна, отново го заявявам, че ще имат пълно съдействие. Капиталовата програма, правим впечатление, че капиталовата програма, която се залага, първо не се изпълнява в нормалния размер. Друг е въпросът как е определена. Споменавам и връщам препратката обратно, че малките населени места не съществуват в капиталовата програма на настоящото управление. Кметът не го виждат, не съдейства за техните проблеми и тя трябва да бъде съобразена по този начин и изпълнена по този начин, за да може да отговаря на нуждите на населението съответно. Разбира се, и качеството е много важно, тъй като масово забелязваме, че се асфалтират улици. Това е скъпо начинание и след около месец-два отново се разкопават. Тоест тук не е предвиден момента, в който мрежови трасета минават отдолу, да бъдат предварително снабдени, за да може веднъж положена качество на асфалтирането да си е трайно. И да, ще съдействам за това. Селата наистина са в окаяно състояние. Преминаваме към следващия въпрос, който е зададен от Крис Христова. Тя ви пита кога ще започне санирането на панелките. Това може би е въпрос към настоящото управление, но мога да дам мой личен пример, тъй като аз съм представляващ сдружение на 60 домакинства в един блок, които успешно кандидатствахме по тази програма. Към момента информацията ми е следната, че може би ще има класирани проекти, които са над 62, ако не се лъжа, или 65, след изборите. Незнайно защо се обвързва изборите с нещо, което много вълнува хората. А същевременно стартира и другата програма, която е 80 на 20, т.е. 80% финансиране по плана за възстановяване и 20% самоучастие. Това е сериозен проблем за домакинствата. 20% самоучастие означава на застроена площ средно между 4 и 5 хиляди лева на домакинство, което е непосилно. Към момента банките не могат да отпуснат средства за това нещо, за да могат да участват в съфинансирането. Онзи ден провеждах една такава среща то беше по повод санирането именно, с една агенция, която движи и моите проекти. Те са много инициативни хора и нещо, което ме впечатли, мога да го споделя и тук. Намерил се е инвеститор, който е склонен да поеме 20% на домакинствата. Ще питате какво печели той от цялата работа. Разликата, която се цели да се постигне като енергийна ефективност е около 30%. Тоест, на 1000 лева, примерно казвам, на 1000 лева сметка, 300 лева надолу. Тоест, те казват, ние ще поемем тази част от финансирането ви, вие ще продължавате да си плащате до момента тези комунални услуги, които плащате, докато се издължат сумите. Това, пак казвам, е добро инвестиционно намерение, което трябва да бъде проучено, при условие, че липсва финансиране от кредитни институции.
Силвия Станкова ви пита, ще обезопасите ли двете пешеходни пътеки до пенсионерския клуб Паисий Хилендарски? Това отново ми се задава този въпрос и наистина проблема е сериозен там. Там стават денонощни гонки, не се дават предимство на пешеходците. Какво е решението? Решението са поне 3 варианта, които трябва да са кумулативно свързани. Повдигнати пешеходни пътеки, които да намалят скоростта. Нещо, което е заимствано в големи градове и което работи, което аз лично съм изследвал, е това системите за самоконтрол на скоростта. Аз лично съм изпитал на свой гръб, че когато видя на таблото, че скоростта ми е 72 в населено място или 68, автоматично коригирам моята скорост. Това, според проучвания, води до 60% намаление на рисковите ситуации. Разбира се, там трябва да присъстват и полицейските служители. Част от разговорите ми с директора на областната дирекция и началника на районното ще бъдат именно в тази посока. И другия основен проблем, че това е част от републиканска пътна мрежа, която трафика на тежкотоварни автомобили е сериозен. Лично аз минавам на ден по 2 или 3 пъти, оттам не се дава път на хората. Ако дадеш, някой ще те заобиколи. Имаш рискови ситуации. Наистина е резонен въпроса и мога да уверя зрителката ли беше, прощайте. Беше Силвия Станкова. Да, прощайте, госпожа Станкова. Ще взема отношение. Айше Хюсменова е задала въпроса до кога ще има режим на водата по селата. Това е много сериозен проблем. Рядко са селата, в които няма режим на вода. Община Търговище основно е не гравитачна, ами е помпажна система, което генерира и допълнителен оттенък в цената на водата. Компрометираната водопреносна система, липсата на вода или ако има такава, тя отива по канали, които не би следвало да отива. Тук пак се връщам на темата, че беше изтърван много сериозен времеви период, в който има различни европроекти, които предлагат подмяна на водопреносната система, които предлагат и асфалтиране допълнително, което няма да утежни капиталовата програма на общината. И по този начин, този пропуск, който беше направен 8 години, сега ще трябва да отреагираме, защото там живеят хора, деца, семейства. Има много живи села, много дичица. Те не могат да живеят по този начин в 21 век. Следващият въпрос е зададен от Лидия Стамова. Тя пита, има ли шанс градът да стане отново чист? Има шанс. Програмата ми е заложено следното нещо по следните приоритети, основно по сметосъбирането. Има достатъчно добри европейски практики, такива има и наложени в нашата страна. Какво пречеше да бъдат монтирани така наречените подземни контейнери, които първо предлагат по-голям обем на боклук да се събира. Второ, те са снабдени с чип, който показва в един момент кога контейнера е пълен. Минимизират се разходите до пристигането на камиона и времевия период, който ще го извози. Те са отгоре с едни шахти, които лесно могат да се измият. А като става въпрос за измиване, градът трябва да се и мие, като улици и качествено. Друг момент е възпитаване на култура на разделно сметосъбиране. Отново говоря за работещи практики. Тоест вендинг машините, които се предлагат, депозитните машини, в които връщаш кенчета пластмаса, те ти генерират обратен ресурс. Това нещо, когато бъде постигнато, генерира допълнителни средства в бюджета на общината, които могат да бъдат инвестирани в машини за сметосъбиране, да изглежда наистина един подреден град. На хората не им трябва много. Трябва им отношение, трябва им чистота, трябва им разбиране. Следващият въпрос е от Петър Вълчев. Той пита, вие имате ли деца, тренират ли нещо, защото моите няма къде? Болна тема ми е спорта.
Имам 2 деца, споменах в началото на разговора. Тинейджърката успях да я запаля по волейбол и тя много съжалява, към момента съжаляваше допреди 10 на дена, тъй като възобнових с приятели дейността на волейболния клуб и планираме да провеждаме тренировки. Друг е въпросът къде можем да ги провеждаме. Състоянието на спортните бази е занемарено, да не кажа по-сериозна дума. Отношението на кмета към спорта е нулево. Онзи ден се разхождах в работнически стадион, в град Търговище долу имаме работнически стадион. Там започна така наречената моята спортна кариера. Там тренирах лека атлетика. Състоянието е плачевно. Няма и помен от пистата, която бях. Не говоря за пясъчниците. Залата вътре тече. Там, доколкото знам, през зимните месеци деца са провеждали тренировки, което аз като родител не би ги пуснал. Клуба по футбол. Клуб с 100 годишна история. Състоянието на стадиона е отвратително. Сега, нали, ще кажете футбол, волейбол. Да, това са работещи и ние сме печеливши България в тези спортове. Така че отношението ще бъде коренно различно към състоянието на базите. По този начин ще може детско-юношеските школи да си провеждат своите тренировки спокойни и родителите да бъдат спокойни, че децата ще бъдат в безопасни условия, в които ще се ангажират. Малката е още 8 годишна, ангажирали сме с майка и в балетни формации. Още е рано да я ориентираме и тя да се ориентира към кой спорт, но да, аз съм спортна личност и ще държа на това. Само ще вметна. 5300 деца прекрачиха прага на учебните заведения тази година. На много малък процент им се дава възможност те да практикуват някакъв вид спорт. Просто няма къде. Наистина няма къде. Нека да завършим с последния въпрос. Защо хората да изберат вас? Защото считам, че аз съм човек, който съм искрен, който показва, че има воля, има хъс да се справи с основните проблеми, залага на децата и на младежите като основен капитал за нашето общество, залага на кадрите, които са дефицит в много институции и трябва да се ги възпитаваме, залага на това, че ще бъда открит. И това, че съм независим, означава, че много трудно на мене ще ми бъдат наложени дълбоко партийни интереси. Благодарим ви, господин Бойчев, за споделените отговори на въпросите от социалните мрежи на гражданите в Търговище. Благодаря ви и аз.